Copyright penguinaudiobook.com. Добър вечер. Маса за двама, моля. Разбира се. Последвайте ме, моля. Можем ли да видим менюто? Ето го. Днешният специалитет е риба на скара. Ще взема специалното, моля. Отличен избор. И да пия. Чаша вода, моля. Мирна или пенлива? Негазирана вода, моля. Вашата храна ще бъде готова след 15 минути. Благодаря, може ли малко хляб? Разбира се, хлябът е на път. Рибата идва ли с зеленчуци? Да, с картофи и салата. Можете ли да го направите без лук? Няма проблеми без лук. Приятелят ми иска паста. Доматена паста или крем-паста? Доматена паста, моля. Искате ли мезе? Може и малка супа. Добър избор. Нещо друго? Не, това е всичко за сега. Ето е храната ви. Приятно хранене. Изглежда вкусно. Благодаря. Всичко наред ли е? Да, много добре. Искате ли десерт? Какво ще ми препоръчате? Шоколадовата торта е популярна. Една торта и 2 кафета, моля. Със сигурност. Аз ще ги доведа. Може ли да получим сметката, моля? Разбира се, можете да платите на масата. Добър вечер. Маса за двама, моля. Разбира се. Последвайте ме, моля. Можем ли да видим менюто? Ето го. Днешният специалитет е риба на скара. Ще взема специалното, моля. Отличен избор. И да пия. Чаша вода, моля. Мирна или пенлива? Негазирана вода, моля. Вашата храна ще бъде готова след 15 минути. Благодаря, може ли малко хляб? Разбира се, хлябът е на път. Рибата идва ли с зеленчуци? Да, с картофи и салата. Можете ли да го направите без лук? Няма проблеми без лук. Приятелят ми иска паста. Доматена паста или крем-паста? Доматена паста, моля. Искате ли мезе? Може и малка супа. Добър избор. Нещо друго? Не, това е всичко за сега. Ето е храната ви. Приятно хранене. Изглежда вкусно. Благодаря. Всичко наред ли е?
Да, много добре. Искате ли десерт? Какво ще ми препоръчате? Шоколадовата торта е популярна. Една торта и две кафета, моля. Със сигурност. Аз ще ги доведа. Може ли да получим сметката, моля? Разбира се, можете да платите на масата. Добър ден, имам резервация. Добре дошли, как се казваш? Резервацията е на Мария Лопес. Да, намерих го. 2 нощи, нали? Да, 2 нощи. Мога ли да видя паспорта ви, моля? Разбира се, ето го. Стаята ви е на 4-ти етаж. Има ли асансьор? Да, отляво е. В колко часа е закуската? Закуската е от 7 до 10. Включена ли е закуска? Да, включено е. Стаята има ли Wi-Fi? Да, паролата е на картата. Мога ли да получа допълнителна кърпа? Разбира се. Ще донесем един в стаята ви. В колко часа е плащането? Напускането е в 11. Мога ли да оставя багажа си тук утре? Да, можем да го съхраним за вас. Страхотно, благодаря ви за помощта. Няма за какво, приятен престой. Добър ден, имам резервация. Добре дошли, как се казваш? Резервацията е на Мария Лопес. Да, намерих го. 2 нощи, нали? Да, 2 нощи. Мога ли да видя паспорта ви, моля? Разбира се, ето го. Стаята ви е на 4-ти етаж. Има ли асансьор? Да, отляво е. В колко часа е закуската? Закуската е от 7 до 10. Включена ли е закуска? Да, включено е. Стаята има ли Wi-Fi? Да, паролата е на картата. Мога ли да получа допълнителна кърпа? Разбира се. Ще донесем един в стаята ви. В колко часа е плащането? Напускането е в 11. Мога ли да оставя багажа си тук утре? Да, можем да го съхраним за вас. Страхотно, благодаря ви за помощта. Няма за какво, приятен престой. Здравей, трябва ми билет до Берлин. Еднопосочен или навръщане? Върнете се, моля. Кога искаш да си тръгнеш?
Утре сутрин, ако може. Има влак в 8:30. Това време е добро. Втора класа или първа класа? Втора класа е добре. Искате ли място до прозореца? Да, място до прозореца, моля. Имате ли багаж? Да, един куфар. Можете да го поставите на седалката си. Колко струва билетът? Това е 48 евро. Мога ли да платя с карта? Да, поставете картата си тук. От кой перон тръгва? Платформа 6. Моля, пристигнете порано. Колко дълго е пътуването? Около 2 часа и 10 минути. Благодаря, това е много полезно. Няма за какво, приятно пътуване. Здравей, трябва ми билет до Берлин. Еднопосочен или навръщане? Върнете се, моля. Кога искаш да си тръгнеш? Утре сутрин, ако може. Има влак в 8:30. Това време е добро. Втора класа или първа класа? Втора класа е добре. Искате ли място до прозореца? Да, място до прозореца, моля. Имате ли багаж? Да, един куфар. Можете да го поставите на седалката си. Колко струва билетът? Това е 48 евро. Мога ли да платя с карта? Да, поставете картата си тук. От кой перон тръгва? Платформа 6. Моля, пристигнете порано. Колко дълго е пътуването? Около 2 часа и 10 минути. Благодаря, това е много полезно. Няма за какво, приятно пътуване.